Някакво странно, плюшено животно с сини очи и дълги мигли повежда хората в Тополовград всяка година около 24 май. По табелите, които се поклащат зад него, може да се допусне, че процесията е международна, а настроението, облеклата и духа подсказват за бушуващи артистични страсти. Фестивалът се роди като национален фестивал. Малко в по-късните години вече той прерасна в Балкански фестивал и още след 2 години прерасна в международен фестивал на любителските комедийни театри, пантомима и сатира, такъв какъвто е в днешния си вид. Сякаш града се събужда след зимния сезон. Един живец, много хора, много гости, една суетня, много приятно като изживяване. Този фестивал е сътворен с любов. Всичко, което се прави с любов, е обречено на успех, се казваше в една наша постановка. Има един театър "Сълза и смях" в София и другият е в Тополовград. В България няма фестивал с такова международно участие, професионален фестивал, както е тук. Идват от Гърция, от всякъде. Същите хора, със същата енергия, подобни на нашите, само че говорят на друг език. Иначе те са същите хора, чиновници, полицаи и разни други. И отново към онова странно плюшено животно с дългите мигли. То не се отличава с особена грациозност, но хората му се радват като на близко същество. Това навежда на мисълта, че не е случайен анимационен герой, внедрен в бита на този град. Неговите широко отворени сини очи наблюдават всичко отблизо. Това е костюм на Камилата, която е символ на Тополовград. Тополовград го знаят цяла България, че е камиларен бург. Защото тук наистина е имало камили кервани. Тополовград е бежански град. Някога, когато бежанците от Беломорска Тракия са дошли по родните си места, те са дошли с камилите. Нашето прозвище и до сега се върви камиларите. Той е такова животно, плюе. До преди 20 години в Тополовград имаше последните камили, бяха в Тополовград 10 камили. Ако сте ходили в Слънчев бряг по морето, тези фотографите с камилите, това са тополовградските камили последни. И оттам ни идва идеята да бъде златната камила, да се връчва голямата награда за фестивала. Красива. Тополовградска камила. Да. Хубавица. Това и се шегуват и със себе си. Такава смешна камила. Тя е театрална камила. В тази статуетка, в този символ има нещо самоиронично сладко, което показва, че изначало, от самото начало този фестивал е създаден от хора, които
с чувство за самоирония, с една идея за това, че тук ще станат неща така през смигване, ще се случват. От самото начало са заложили това смигване чрез тази Камила. Да. Златната Камила. Златната Камила. Хубаво, че... Тя като статуетка е по-хубава от Оскар. Оскар какво е? Тази Камила е била в Гърция, в Молдова, в... Да. Сега, не знам, ама тук са идвали от... Франция. Във Франция е била. Тази Камила има и във Франция. Да. Така че тя обикаля и води хора със себе си. Както така хора си заминават с нея, така и тази Камила довежда хора да... Много красив символ. Камилата може да преведе през пустинята. Да. За да стигнеш до Оазиса долу, след представлението. Ако беше някакво друго животно, златният таралеж, примерно. Магарито също е театрално. Камилата има... Вида си е авторитетен. Тя е смешна и проклета. Да, и хапи, но те пренася. Да, Камилка, аз лично исках да се смее и да се прекланя пред артистите на Тополовград, защото самодеятелите са голяма работа. Моля се! Молам те, моя сум! Седне с Борича. Ама? Предпоставка е невъзможна. Значи само предпоставка. Така, другар председател. Господин председател. Айде, да я връчиш на най-добрите. Душата на любителя актьор е по-различна. Единият е учител, другият е пожарникар, третият е полицай и така. Полицай си е на улицата. Тук не. Пожарникар си е в пожарната. Тук не е пожарникар. Тук играе баба. Така е.